берилгени, анан ойнолушу томдорду билебиз. Ля си до ми ре ре ми до си ля си ля си до ре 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 до си ля си ля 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 си до ми ре ре до си ля си ля си до ре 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 до си ля си ля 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 си до ми ре ми до си ля си ля си до ре до си ля си ля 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 ля. Мынакей ноталарын айтып берейин. Ля си до ми ре ми до си ля си ля си до ре ре до си ля си ля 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 си до ми ре ми до си ля си ля си до ре до си ля си ля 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 си до ми ре ми до си ля си ля си до ре до си ля си ля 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 ля. Нотасы ушундай.